исторически гледано, българите немат представа за македонския въпрос и однос од българите од Българија. И нашиот однос кон Българија, зашто Българија никога не е била окупирана. Българија не е имало чужди војски. Българија след Отоманската империја прв пат е окупирана од руските војски 1944 година, Советската армија, кои се представили како ослободители. Бугарија никога не ја почувствувала горчивоста да ти се вртат чужди војски в државата. Никога не се били имали чувството че се поразени. Ние в Македонија сме имали чувството че сме поразени. 13-та година когато се идвали србите, 12-та, 13-та, 18-та година српската окупација, 44-та година когато се навлегли војските, пак српските, косовските единици од Македонија и така. И ние никога не сме се помирили с факта, че това е добра позиција за нас. Ние сме знаели, че това не е добра позиција. Поне ние, които нешто сме биле на другата страна, не сме били с комунистите и с романите. Това значи, това е точно. Днес вече и в Българија слушам, и това е абсолютно точно. Българите прв пат говорат. Малко да бидеме и малко духовити, значи, ако некои български и европейски аналитици се говорили, че Българија е тројанския конј на Русија в Евросојуза, нешто което звучи съвсем точно, може би не целостно, много нешто точно, сега Русија се опитва със своето недоверие към Българија на секакъв начин да ја внетне Македонија в Европейския съюз. Македонија ще бъде разделният камък, симеорният камен, низвеното влизение, когато ще се нарушат всички демократически принципи в Европейския съюз. Там ще се въведат нови вражди и Македонија ще застане на руска страна срещу Българија, а в подкрепа на Србија и незините желания да ползува европейските фондови, привилегии и така натаму, а да остане руския верен съюзник.